Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен, Юрий, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, искам първо да ви кажа, съжалявам, че първо ще гледате този видеоклип малко по-късно. Второ, също така, искам да ви кажа, извинявам се, че този видеоклип няма да е в обичайния си формат, поради факта, че по технически причини днеска хубавият видеоклип, който бях събрал като информация, беше опропастен и се налага да направя едно съкратено, един съкратен формат на всичко това, което бях подготвил. Затова в този видеоклип ще обърна внимание предимно на по-важните неща, които аз съм преценил, че днеска трябва да ви информирам. Другите, може би, ще ги пропуснем. Но няма какво повече да влизаме в празни приказки. Случилото се е случило, ситуацията е така, каквато е. Ние не можем да избягаме от нея, затова решаваме смело да продължаваме напред. И така, нека обаче бързо да влезем в театъра на военните действия и да се потопим в направленията. Няма да влизам в излишни приказки, само ще обърнем внимание на няколко от основните контролни точки. Първата основна контролна точка, която ще започнем днеска, е Григоривка. Руската армия успява да генерира. Било той минимален успех, но с оглед, че започнаха да използват танк, примерно като барбекюто, тук доста успешно днеска им се получават атаките. Втората по-така интересна опорна точка е Красногоривка. Виждате, руснаците успяват да генерират успех в тази част и все повече и повече започват да притискат украинските формирования. А отиваме нагоре, на север, в Очеретино имаме артилерийска пауза, така да я наречем. Има си събития, но няма смисъл да ги казваме. На Часофярско направление руските формирования взимат под контрол пътя 0504, който дълго време беше, си спомняте, един от основните действащи главни герои в Бахмутската епопея. И така, вече можем да кажем, че стабилен контрол на руснаците. Тук има няколко интересни момента. Единият от тях е, че на руснаците по този начин им се отдава възможност да тръгнат да затварят ето този път и да затварят тези формирования, които изоставят на изток от горският масив да бъдат заплашени. Така че ще наблюдаваме тук как ще се развиват атаките. Второто нещо, което е интересно, е, че в Часофяр днеска руските формирования правят успешни атаки и успяват да влезат в ниските, в дачната зона, така да кажем, на северо-источният квартал. Аз съм абсолютно убеден, че този плац ще бъде далеч по-стабилен и руснаците ще успеят да създадат удобен плац за штурмуване на града. И така, отиваме на Харковско направление. В Харковско направление виждаме, че руснаците успяват да развият своята атака. И ако вчера се говорихме само за това малкото червено петънце тук, в момента ние виждаме, че основният удар на атаката се променя в малко по-източна точка. Тук е ясно защо е това петно. Това петънце е в следствие на удара от авиобомбата. Нека да я наблюдаваме. Това са кадри от удара на този мост, който беше свършен малко по-рано през денонощието. Виждате, лазерно насочена бомба и точен удар от руските ВКС. Ай, смятам тук да приключим клипа в стената в моя телеграм канал. Може да го видите. Сега, вижда се и основният удар на руските части. Тук също този мост е взривен. Но без значение всичко това нещо няма толкова голямо значение, колкото има значение замисъла, който се вижда на това направление. И аз ще го начертая съвсем условно, без да спазвам точни конкретни граници. И така, приемаме, че това е Харковската река. Тук има едно голямо водохранилище. Т.е. нека първо да ви запозная с язовира като такъв. Ето го къде е моста, който е взривен. Тръгвате надолу, няма нито един мост до края на язовира. Ето го долу, дамбата. И няма нито един мост на север от язовира. Тоест, първият мост ето тук горе, виждате вече над самата река,
и другия мост е ето тук горе. Но този мост, който е тук, горния мост, той автоматично вече е простролируем от руските формирования, които са, т.е. държат контрол ето тук и ето тук. Т.е. руснаците държат контрол на горния мост и остава един малко по-долен мост. Но този мост със сигурност не е кой знае колко важен на този момент, но ние ще го държим под око, когато тръгнем в момента да чертая това, което искам да ви кажа. И така, какво искам да кажа и да покажа на картата това, което съм ви приготвил, е следното. Имаме една река Северодонецкой, която е Северодонецк, минавайто така, с всичките им там особености и така нататък. Не искам да правя всички меандри, просто го чертая. И ние какво виждаме? Виждаме моста, който е взривен над реката. Тоест основният път, който трябва да захранва Весело в района, вече е унищожен. Следващият път, по който може Весело да прекара пъти си, подкрепленето си е тук отдолу. И какво виждаме в следващият момент? В следващия момент виждаме една атака тук нагоре, която атака най-вероятно за мене има сковаващ ефект. Тоест ефекта да скове армия, която да не тръгне да търси пригрупиране. И ще гледаме ето тази атака и разрастване, взимане на руските части под контрол на тази част на Харковска област. Лично за мене това ще е атаката. Като за мен е абсолютно нормално руснаците да вземат ето тази част, ще им е абсолютно по, как да кажа, без да са много, да се напрягат, така да го кажем, да вземат под контрол тази част. Тази част има няколко интересни момента. Първо, тази част ще заплаши групировката, която е в Купянски, която държи всичко, което е на изток от Осковската река. Тя минава е тук. Осковската река, условно казано, пак я казвам, че така минава. И тази атака ще заплаши именно формированията, които са в тази част на фронтовата линия. Другото, което е, тази армия ще е толкова, тази атака ще е толкова спокойна да направи каквото си иска с целия, ако сме точни, ето този район. Тоест, тук имаме първи район, който ще падне лесно, и тук имаме втори район, за който ще има малко повече, да кажем, битки да се водят. Но в общи линии ние виждаме, че основният удар на руските части, според мене, ще бъде в тази зона, за да може да се вземе част от Харковска област. Сега, това нещо е много видимо и за самият град Вълчанск. Ето го, самият град Вълчанск. Руснаците не търсят пряк удар над самият град, а по-скоро правят опити за флангови атаки, да го обхванат в клещи. Като голямата цел е ето този тук, малко по-надолу, тъй като той е разпределителният пункт, който държи целият укреп район. Ето то се личи, че това е разпределителният пункт, който държи укреп районът. Реално погледнато, ако руснаците успеят да направят успешен байпас на този пункт, падни си, моста е паднал тук и си вземат контрол на тази част, в общи линии големите градове, като Вълчанск, който е тук, ще стане безсмислено да бъде държан. Така че за мен най-вероятно това ще е замисълът на тази атака, като гледаме картата на бойните действия. Сега, в общи линии това е, което можем да начертаем на картата на този момент, и в общи линии това е. Повече някакво да ви показвам на картата. Много сме говорили по темата. Това е, което с тази вечер е по-интересното и което исках да ви кажа, че най-вероятно атаката вече е в тази посока. Сега отиваме от тук, отиваме към днеска изключително интересно изказване на Сирски, т.е. на Зеленски в неговия профил, в което изказване в неговия профил, момент само да го намеря, нещо не мога да го намеря, ето го, да, намерих го, извинявам се. Виждате в профила на Зеленски, днеска излиза едно изказване, в което
Сирски, т.е. Зеленски, в разговор с доклада му от Сирски, вижте какво се казва, сега ще го прочита. И така, главнокомандващ въоръжените сили на Украина Сирски съобщава за тежките боеве по цялата фронтова линия и по-специално в района на Харков. Току-що имаше доклад от главнокомандващия Сирски, по цялата фронтова линия се водят тежки битки, посоката е Харков, Покровски и други посоки в района на Донец получават специално внимание. Обсъдихме отбранителните действия и укрепването на нашите позиции в района на Харков и отделно на Часов Яр. Главнокомандващия докладва за решения, които ще дадат повече възможност на нашите отбранителни способности, се казва в този пост на Зеленски. Сега, каквото и да ми говорят, ситуацията е, че е изключително тежка обстановката за украинските формирования, по принцип като цяло. В общи линии, днеска, също така в моят телеграм канал, направих няколко така анализа, икономика на войната, можем да ги кръстим. Ще ви ги представя на вас. Защо? Защото в момента смятам, че това са много важни малки детали, които е хубаво абсолютно всички да ги знаете, за да сте наясно защо моите прогнози са, че руснаците ще победят в крайна сметка в целия този военен конфликт. И така, аз ще се скрия и ще минем на тази инфографика. Виждате, синьото са стойностите на са парите, които са инвестирали помощите на щатите в Украина, а червената линия, която са, е стойността на ден, която е коства. Тоест, колко това, което те инвестират, коства като ден. И сега, вижте колко интересно нещо е. В началото на конфликта се вижда ясно, когато са паднали нивата на финансиране, как украинската армия започнала да обеднява, така да се каже. Когато обаче Америка през 23-та година, февруари, започват да събират пари, за да подготвят контрофанзивата, виждате, започва голямото наливане на пари. Но в процеса на наливане на пари през февруари 23-та до август, виждате, стойностите на издръжките на армията на ден не се увеличава, въпреки рязкото покачване на финансирането. Тоест, ако до тогава ние имаме едно финансиране от порядъка на 10 милиарда, ние виждаме, че се достига до финансиране от 40 милиарда. Но реално погледнато, финансирането седи на ден, стойността на армията седи непокътната. Тоест, колкото по-дълго имаш армия, която е извън твоята държава, толкова по-скъпо ти струва издръжката на тази армия. Това се показва. В момента, в който финансирането започва да спира да расте, т.е. вие имате константно да финансирате, вие виждате как стойността на армията започва да тежи и да изсмуква тези пари. И виждате как червената линия започва да пада. И вижте, там къде се пресичат линията, вече може да се казва става опасно. Защо? Защото стойността на армията започва да тежи повече, отколкото вие давате пари. Т.е. парите, които ви ги давате, армията ви работи на минус. Т.е. вашата икономика вече започва да влиза в минус, за да издържа армията. И в един момент вижте какво става там. Последните. Дава се големия милиард, който е колко рязко покачва. Но за сметка на това червената линия, която се дига, тя се вдига, но тя се вдига много малко спрямо предния път на червеното, което показва, че тази голяма инвестиция, която ти си отпуснал, тя не може да ти изкара армията от преразход, т.е. не може да ти изкара армията от червено. Т.е. ние вече сме в момент на фронтовата линия, когато издръжката на армията става непосилна за американската помощ. Издръжката на украинската армия става непосилна за американската помощ, което със сигурност ще доведе, според мен, много скоро до глобален, до срив, икономически срив на въоръжените сили. Ето обаче още една интересна графика, която доказва нещо, което аз съм говорил преди в този канал. И така, виждате оранжево, синьо, жълто, зелено, зелено, зелено и с времето как става все по-зелено. И как дори в последните там дори месеци, последната част от графиката, даже ще я намаля малко, за да се види цялата графика, и така, последната част от графиката, дори няма и толкова и зелено, а са предимни някакви други цветове. Долу е типа оръжие, което се използва от украинската артилерия, т.е. типа ракети.
И ако оранжевото, синьото, жълтото са старите съветски образци, като град, като смерч, като ураган, то зеленикавите и кафеникавите и там другите са новите модерни западни технологии. И ние какво виждаме? Че реално погледнато до 22-23 година началото, Украина е използвала предимно съветския тип въоръжение. И вижте в колко голям обем. И след това в колко по-малки обеми, почти двойно падат обемите на използване на реактивна и ракетни войски. Защо? Защото просто вече те ги няма, тази армия, която е била първата украинска армия. Това доказва теорията, че руснаците в момента унищожават третата или четвъртата украинска армия. Тоест първата украинска армия, която е била там, тя вече е унищожена. Съветското оборудване почти го няма. И в момента руснаците доунищожават остатъка от украинските войници, които в момента те воюват с западно оръжие. И вие виждате колко по-нисък интензитет предлагат западната помощ, помага на руските формирования. Следващите две графики са изключително интересни за икономика на войната и това е основното нещо, което всеки един, така да кажа, човек, който трябва да разбере за какво става въпрос, ги разбира в тези графики. И така, синята графика е военната помощ като единици, която като стойности, така да се каже, като единици, а зелената графика е като пари инвестирани, т.е. като средства. И какво виждаме в момента? Синята графика, в началото виждате колко са малко парите в зелената графика и колко много бойни единици са дадени като помощ. Във времето обаче виждате как там 23-та година началото рязко се покачва обема, който е даден като помощ и рязко се покачва икономиката. Но какво ни прави впечатление в последната част на тази графика, ако се вгледате? За да се покачи синьо, но забележете, зеленото, стойността на дадената помощ е рекордна. Дадена е изключително голям пакет военна помощ като финанс, но като обем не е рекордно. А като обем е по-малко. Защо? И си задаваме този въпрос. Защото в началото на конфликта държавите са давали големи обем, който е произведен в мирно време и който е седял на склад. И той има ниска себестойност този обем. В момента обаче, в свят, в който е разгонена хиперинфлацията, в свят, в който ресурсите са скъпи, особено металите, всичко това нещо в момента какво виждаме? За да се гонат обеми, разхода се увеличава многократно. Тоест имаме рекорден разход, а в следващия момент ние нямаме рекорден обем, който да се даде реално на украинските формирования. И тук идваме в този момент, в който говорихме одеве, че стойността на армията ти става по-тежка, отколкото ти можеш да издържаш и започва да те вкарва така наречения минус. И ти за да изкараш от така наречения минус, трябва да правиш изключително големи вложения. Вложения, които допълнително пък разгонват инфлацията в твоята икономика, която допълнително пък обесценява парите, които ти ще дадеш за издръжката на армията. Тоест, Запада вече влиза в собственият си капан. Да не говорим, че част от ресурсите, които Запада ги взима, ги взима от Русия и по този начин пък те стабилизират допълнително руската рубла. Сега, това, че руската рубла е решена да се фиксира, това не означава, че руската рубла трябва да стане 1 долар за 1 рубла. Не, това не означава. Може да се 90 на 1, но въпросът е руската рубла да бъде стабилна. Тоест, руската икономика да има предсказуемост. Когато руската икономика има предсказуемост, тях не ги интересуват другите икономики. И тогава става така, че купувайки ресурси от Русия за рубли, ти стабилизираш тяхната икономика, ти не можеш да изкараш собствената си инфлация и собствената ти инфлация остава при тебе и почва да таби вътре тебе. И ти фактически се получава това нещо, че ти правиш рекорден разход, но в следващия момент ти не можеш да изкараш рекордено количество реално да си помогнеш. В общи линии това бяха по-интересните неща, които исках да покажа днес и които, махайки бързите малки новинки, съжалявам, че просто днес така станаха нещата с първия запис. Само едно нещо мога да кажа. Какво в допълнение на Харковска област? Какво можем да очакваме от Харковска област, нали? Ако трябва да сме реалисти?
Ами, ние няма какво да очакваме от Харковска област, тъй като ние не сме планирали Харковска област. Тоест, аз единствено и ние, всеки от нас, може само да гадае какво ще се случи. Какво мога да кажа аз обаче от това, което гледам от специалната военна операция? Харковска област, това, което са намислили руските командващи, ще бъде доведено до успешен край. Защо? Защото руснаците в момента има много важен принцип за, как да го кажа, за настъпателна операция по учебници, така да се каже, ти трябва да имаш така нареченото превъзходство в сили и в средства на поразяване и така нататък. Руснаците в момента имат превъзходство и в сили, и в средства. Тоест, руснаците тотално по всеки един учебник, който има където и да съществува на света по военна тактика, руснаците имат превъзходство над украинската армия. Така че те със сигурност ще завършат тази операция правилно. По какво можем да съдим? Самия факт, че Авдиевска падна в рамките на седмица-две, самия факт, че след като изпълниха сложни оперативни задачи в района на бойните действия, руснаците успяха да го направят това нещо. Самия начин, че след това очеретено, буквално за няколко, за седмица избухнаха и цялото това цвете, което се образува около очеретено, буквално те го направиха за няколко дни, също беше много показателен факт, че руснаците имат превъзходство и в сила, и в средства. Другото, което е, факт е, че руснаците имат превъзходство в абсолютно, а за мен лично руснаците имат превъзходство по абсолютно всички показатели. За мен е факт, че украинската армия изобщо не е толкова хиляди, колкото те се опитват да изкарат. Там е от порядъка на 250, максимум 300 хиляди, от които дали имат и стотина хиляди добре обучени войници. Всичко друго има. Виждате, днес на Харковска област клипове, в които се предават военнопленници. Тоест, моралният дух на тези войници е много ниска. И тук идва момента, в който може би единствено, ако можем да кажем, имат паритет, това е в FPV дроновете. Но FPV дроновете на този етап не играят съществена роля. Те са в момента са досадна част. Но аз съм абсолютно убеден с последните кадри, които идват от фронтовата линия и работата на ребовете, че този проблем ще започне лека по лека да го решават руснаците и може би в рамките на тази половин година ще бъде решен и този проблем с реповете, с FPV дронът. И от тук нататък ние ще видим постоянното нарастване и налагане на руската визия на това как трябва да се движи фронт. Не случайно, аз пак казвам, Харковската операция ще бъде приключена така, каквато е планирал генералния щаб на Русия. Ние не знаем. Аз ви начертах една част, с която ако аз лично трябва да планирам операцията, бих планирал само това да взема от Харковска област. Другото просто няма да ми е нужно. Защо? Защото аз ще си отворя един театър на военните действия, ще си подсека армията към Харков и ще мога да заплаша буквално целият град в рамките на, да кажем, няколко дни след това да бъде рухнал. Това, което можем да кажем също е, забравих да ви го кажа в началото, не знам дали ви го казах или отдели го казах в предния клип, 128 бригада само участва, другите бригади не участват от руска страна. Така че това превъзходство, което руснаците са генерирали по цялата линия на фронта, то ще си покаже своята страна. Другото нещо, което трябва да знаем, руснаците не биха направили нещо, нали, всички гледаме героични постъпки, героични битки, но по-важното нещо е, че руснаците, в която енциклопедия, военна или каквото идея, учебник и така нататък, те залагат на едно единствено просто правило. Не правиш нещо, ако не си сигурен, че то ще даде правилният резултат. Тоест, при тях много рядко се действа на емоция или на нещо друго. Всяко нещо е предварително проверено, предварително разиграно и предварително обучено, за да го направят. Така че трябва да сте ясно, че щомто се стартира Харковска операция, хората, които отиват и стартират Харковска операция, най-малкото 100 пъти са проиграли цялото взимане на това, което искат да направят на тази операция. Най-малко 100 пъти са го проигравали някъде в нереални бойни действия, а някъде в поливи условия. Така че аз съм абсолютно убеден, че това нещо ще се случи и че руснаците ще постигнат своят
успех. Русия, скъпи приятели, аз не помна това нещо някога в тяхната история. Русия прави само тези ходове в военните действия, които са, как да кажа, хем многократно проверени, хем които са достигнали до положителен резултат, и то значим положителен резултат. Дори като се замислите, предаването на Москва на Наполеон, изтеглянето на армии, прегрупиране в вътрешността и всичко това нещо показва едно нещо. Зрялост, високо ниво на тактическа зрялост. Тоест, да направим това, което трябва, и ще стане това, което искаме. В общи линии това е което да кажем. Какъв ще е мащаба на операцията? Дали ще е само създаване на седентарен коридор? Дали ще е само отцепване на тази част? Дали ще е взимане в полуобкръжение на Харков? Дали ще видим штурм на Харков? Ние това нещо няма как да го знаем и няма как да го гадаем. Но да, ние това, което можем да кажем е, че да, руските части ще свършат това, за което са пратени на Харковско направление. В общи линии, мисля, че това са основните неща, които исках да ви кажа. Това е. Нека да приключваме клипа. Тук някъде само ще ви напомня. Абонирайте се за телеграм канала ми, който е отдолу в описанието, за канала ми за YouTube. Харесвайте видеоклиповете и ги разпространявайте. Крайните приятели. Сега, пожелавам ви хубава, спокойна вечер. Съжалявам за късното пускане на клипа. Ще се видим утре. Чао, чао. Лека. Чао.